Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Интернет Кафе Симулатор, която игра вече имаме дори и жена, която обаче не ще да работи, тъй като трябва да й купим ново обзавеждане, което най-вероятно ще стане днес. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажива в Facebook страницата и реално тази седмица ще бъде последната ни седмица за Facebook. След тази седмица, хора, повече стримове в Facebook няма да има, така че ако ви се гледа, цяла седмица съм по 8 часа на живо, може да заповядате, защото след това стримовете ще бъдат доста по-кратки. Така че очаквам ви, а сега да започваме. Помните, направиха един огромен апдейт на играта, с който ни изтриха и доста неща. Докато не снимах, купих тези две копачки за биткоин и осъзнах, че са доста нърфнати. За хората, които не знаят какво значи това, ами изкарват по-малко пари. Или по-точно купаят по-малко биткоин. Което, разбира се, от една страна прави играта по-интересна, от друга ни спъва, защото не знам колко време висях в играта, за да събирам клиенти. Къде ми е компютъра, за бога? О, не. Играта е бъгнала и ми е махнала компютъра. Направо ще се самоубия. Значи, когато играх да събирам пари, последният път компютъра се подпали, но си остана жив. А в момента напълно е изгърмял. Така. Първо да видя колко пари сме изкарали. Биткоинът е скочил със 7%, което е добре. И в момента реално имам... $1400 от биткоин. Така. Ами първото нещо, което ще направя, е да купя още една копачка. За да станат 3. За да може парите да идват и да идват и да идват. Че в момента това ме спъва адски много. Здравей, приятел. Мали... Е, това не съм го правил до сега никога. Да имам 3 копачки... Обаче, все още да нямам компютър. Реално имах, де, ама да, това е друг въпрос. Така, да видим сега дали мога да купя някакъв нищожен за парите, които ми останаха. А, би трябвало да мога $800 със все пак. Имам и сметка за плащане. $120. Първият ден, между другото, сметката за тока ми беше едва $14. Значи, копачките са ги направили да харчат и повече ток. Компютър кейсъс. Така. И най-скъпят е 1700 ми. Аз преди бях с този, майко. Сега дори ще изкарам по-малко пари. То не е, че преди изкарвах някакви пари. Чакаме Камилария да ми донесе компютъра. Айде, комши! По-бързо стая, Камила! Клиентите си тръгнаха. Тук съм изпуснал това. Ох, мале, колко бързо огладнявам. Я чайте малко. Имам skill points, които не съм вдигнал. Хънгъра. Така, две. И малко стренд. Пънч. Боксинг. Еми, ще ги карам подред. Това. Това. Сега за следващото ще ми трябват повече точки. Аз забравих, че за кафето имам, чакайте. Добре, за тип бокса, въпреки че нямам все още. Оле-ле, майко. Играта си е определено доста по-трудна от преди. Като начално развитие, предполагам, нататък отново ще стане лесна. Тъй като реално парите само ще ми се качват, а няма да спадат. Нека отворим кафето, а то всъщност е отворено. Тук негативни коментари колкото искаш. Я! Някой е дал 5 звезди без да съм си го платил. Интересно. Харесва ми. Между другото, тази игра я щупих и трябва най-вероятно да рестартирам. За да се оправи. Бъгнах я малко. $58 имам. Каква беднотия. Така. Мога да повъртя малко на слот машинките. А, този седне и си тръгне. Това не мога да го разбера. Беше на Limitless. Четъра плюс един скан за вируси. Добре, тук са на колко въртим? Мога ли да въртя? Добре. И на колко завъртях?
Нищо разпечелих. Моля. Аз дори да спечеля, как ще разбера? О, не. Тази игра е скам. Загубих 30 долара. Това аз по-добре тук да съм. Слот машинка. 23 долара. Ако има по 1 долар, ще бъде супер. $50! Това е за малко по-напред, нали? В момента не мога да си го позволя. Ако проверим как е криптото, погледнете колко пари ми е изкарало. $500 с 3 копачки за почти цял ден. Айде бе, този ще навърти хубава сметка. Ама проблема е, че самия компютър не изкарва много. $2. Ако беше 6, щеше да изкара от $300 за момента, тъй повече сигурно. В принцип, от една страна е добре да развия първо кафето. Обаче, от друга страна, жената не знам колко пари ще ми изкарва. И затова... на втория ден ще рискувам. И ще си подобря вкъщи нещата. За да опитам да изпратя жената на работа. Но разбира се, преди това трябва да съм изкарал достатъчно пари. Защото с тези тук... няма да успея да направя нищо. Още съвсем мъничко ми остава. Ама съвсем мъничко. Клиенти, като гледам, едва ли ще дойдат. Въпреки, че до един би трябвало да идват. Ама то такава мизерия е, че... не знам кой би си позволил да влезе в такъв гараж след 12. Улеле. Тази ма идва от фитнес. Жено, не ме чакай вкъщи. Мисля, че тази клиентка е по-добра от жената. Какво бях тръгнал да правя? Аха! Тя седна и си тръгна. Ало! Щупа главата. Добре, поне даде палец нагоре. Вече би трябвало да съм изкарал достатъчно пари. О, да! Време е да затворим кафето, да се приберем, да се наспим, защото ако не се наспя, ще припадна. И после сънят ми ще бъде на 2/3 от макса. Което не е хубаво. Оле-ле, чакайте малко, чакайте, преди това ще ям. Мога да си позволя да се наям, тъй като имам с $90 отгоре. Паля, лягаме си. Я да видим сега какво ще стане в нас, след като подобрим. И сменим цялото обзавеждане. What the fuck? Същата кочина! Опа. Добре, не е същата кочина. Ехе! Ама пода е с грозни плочки, си мисля аз. Нещо не ми допадат. Но да, определено стана по-добре от преди. А сега, жено, ще бъдеш ли така добра? Не. Не е в настроение. Добре, как да те вкарам в настроение? Нито мога да те вкарам в леглото. Мога да имаш и направя бебе. А аз не искам бебе. О, не. Профука $1000 на празно. Кат мръсна. Добре. Живи и здрави, без парите ми. Те заминаха. Имам идея как мога да изкарвам по-бързи пари. И повече отколкото гадния компютър. Но за тази работа ще трябва да изкарам и малко пари преди това. Като ще се насоча към аркадните машини, като тук най-скъпата е $1400 и знаете, че тя ми изкарва едни стабилни приходи, като поне по 5-6 клиента на ден дойдат по $750. Това са много хубави пари и не мога да ги изкарам от компютъра. Така че, мисля, че това ни е следващата цел. Аз през това време обаче трябва да отида да си купя бухалка. Ох... чакайте само да видим как стоят нещата тук. 0,01 300. Така, добре, вземам ги. И ще отида да си купя бухалка. Надявам се този да не избяга. Че ако някой тръгне да бяга, все още нямам бодигард, аз нямам бухалка. И един такъв трябва да взема. Имам раница. Имам трънци. Нямам. $400 за раница. Не. Много пари са. Този е добър човек. Браво, моето патенце. Браво.
Тези двата ще ги изхвърля. Тъй като мисля, че и двата са почти на свършване, ако не се лъжа. И сега да отида да си взема бухалката, която купих. Чакайте да не купя някоя друга. И следващата ми мисия за онзи маняк уличния е да му купя бухалки, но там трябва да дам супер много пари за раница. Така че той ще изчака малко. Аз с мизерните пари, които имам, освен да си купя вапла с поко, друго не мога да направя. Ето този сега си плати за безкрайно време. И си тръгна маняка. Тръгна си. Изнервят ме супер много такива хора. Мога да си купя това за 500, което ще ми приема хората на секундата и мисля, че е добре. Знаете ли какво? Купувам първо това. И ще си платя 100 за фейк ревюта. Ау, ама това не е безкрайно за фейк ревютата. Май не трябваше да го правя. Нищо, поне вече знам, че не трябва да седя на стола, за да приемам хората. Мога да се насоча към тези неща. Оу! Знаете ли, че преди... не съм правил VR. Не знам колко пари може да ми изкара един VR. Опа, ето сега би трябвало да го приеме автоматично. Добре, да не го бях включил. Не знаех. Така че нещо, което може да купя сега е един VR. За днес. Като тук ще ми трябва... Ето VR тейбъл. Значи най-ефтината е 320. Хей, таман 320, точно ги оцелих. Не мога да повярвам. Ще я поръчам, за да видя какво ще ми трябва да го сгубя, защото знаете, че на масата изписва, нали, кои са ви липсващите части. Ау, тази котка как скочи? Така, ето го VR тейбъла. Доста интересна и грозна маса според мен. Много е мъничка. Сега какво да не ми, ако му вискуваш, бегат? Не. Гледайте го. Стига бе! Пах ти проста кавате. Компютъра си остана обаче. Айко мила, ужас. Компютър, VR и два джойстика. Добре. Имаш ги. Фето е отворено, клиентите сами могат да си влизат. Нямам пари да си купя ядене. Бах ти беднотията. Така, този ще си плати обаче. Няма нужда да си държа криптото. Отивам да се наям. И да вдигна най-вероятно някоя друга точка, ако се отключила такава. Да, имаме една. Ще дам за глад, разбира се, само това плащам от всичко, хобо. Здравей, хобо. Към кафето. Нямам точки за нито едно от двете, така че... Ах ти, маняка, запали компютъра. Този път доста рано го хванах. Трябва да си купя пак такива, дето са на тавана. Противопожарни. Енергията обаче ми спада. Което не знам какво би ми причинило, надявам се да не е припадане. Едва ли днес ще събера парите за VR-а, но ще се опитам. Криптото е на хубава цена, така че продавам директно. Два VR контролера. Би трябвало да има ефтини. Да. Най-ефтините са по $204. Добре, нека добавя всичко, за да видя какви пари ще ми излезе. И един компютър. Този дали не си тръгна, бе? А, ето го, тъмън става. Ще си платиш, нали, да не играй бухалката? Браво, моето момиченце. Чето няма VR компютър. Може би конзола? Не.
Моля? Я преди да съм се набутал. Добре, компютър трябва да е. Че излишни пари в момента нямам. Припаднах в асансьора. Хубава работа. Жено, днес ще си ли в настроение? Не. Не знам какво трябва да направя, за да и повдигна настроението на тази жена, май бебе. Това са разходи. Преди да си развия кафето, предпочитам да нямам разходи. Така. Добре, днес вярвам, че ще бъде един по-успешен и продуктивен ден. Като първата, като единствената ми цел ще бъде да сгубя VR-а. Хубавото тук е, че няма да ми трябва стол. Да не е най-етиня, да речем 420. $1000 ще ми трябва. Аз имам 600. Сметки. Тока си е брал лайката. Определено е доста по-скъп. Криптото е паднало с 2000. Това значи, че днес ще се борим с зъби и ногти да изкараме малко пари. От няколко часа вече кафето ми е отворено и не е дошъл един клиент. А! Този AK мъж жена ми е първия клиент. Не знам какво е. Да, но не стане за 2 секунди, като гледам този среден пръст, дето показа. Обаче, чайте да пусна един бърз тест за вируси. Цъка нещо, тоя маняк, като гледаме сплавници, а не. Там просто е буклук. Тук е крадец ли виждам или? Леко да си повдигнете краката, господине. Как нагло ги продавам всяка секунда, ама. О, ще съвсем мъничко, батко. Този ще го изчакам, тъй като доста време се забави на компютъра и ще ми изкара пари. Ако не си тръгне, да е добре. Тръгва. Сега ще се опитам да продам тези тук в втората ръка, за да изкарам някакви пари. What? Уу, конни надбягвания, не, мерси. Друг път ще залагаме, когато имаме повече пари. Моля ти се, купи ги. Добре. Това е много добре, че мога да ги продам. Енергията обаче и спането са ми наполовина. Умение. Енергия. Че енергията по-бързо спада. Мръдни, мръдни, мръдни. Да имаме малко възвръщаемост от тези инвестиции за пожарогасители. Заповядайте, господине. $60 са $60, кой ти ги дава? Но няма клиенти. По-трудно отпреди. Не е никак лесно в момента. Бре, $1421. А на нас ти трябваха 1100. Аз нещо съм в грешка обаче. Добре, ще мога да взема нещо по-добро. Като да речем самия VR, предполагам. $300. Този няма да плати, няма и да го гоня. Този за 500. Добре. Поръчвам. Такива пичове, дето сялата си тръгват, няма смисъл да ги гоня, защото са само разход. Та бухалка струва и тя пари. А все още нямам бодигард. Както виждате, криптото не изкарва кой знае колко пари, а сметката за тока е доста висока. И, нали, изкарват се, ама не е чак, ама не е като преди. Преди буквално можех с 20 минути да изкарам 5 бона. Току-що играта ми крашна. О, не! Ето за това ви говоря, хора. Този прекрасен мой късмет. О, не! Този тук не е познал. Реално в него са ми парите за VR-а. Готово. $174. Ей, сега го поръчвам. Даже този път събрах малко повече. VR headset 500, контролери... Дали път да не пробвам с тези за 300? И един компютър сега. Чудя се така как ще са парите. 1900.
Мисля, че ще успя да ги събера всъщност. 1958 долара. Яме ги. Ние сме. Действаме. Ето го. Компютъра. Който не си пасва по това бюро, ама живи и здрави. Ще го сменим по-нататъка. Това е едва един първоначален сетъп за VR. И следва самият VR. Така. Айде, готово. И това нещо ще ми изкарва по колко? 2,8. Мога да го вдигна до 3. Което е добре. С 50% повече от компютъра. Охе ми нещата, лека полека смятам, че се възстановяват и играта ще ни става все по-лесна и ще мога да правя повече неща, а без да се замислям и да стоя в кафето. Следващите ни цели като че ли са да взема още 2 сетъпа и по-нататъка да разширя малко. Нека вдигнем за повече клиенти. Все още обаче като гледам няма хора изявили желание да пробват моят невероятен VR. Ето го! Ето го първият, я да видим. Този видях как си хвърли цигарата. Лелей! Този май обаче го е страх. Този май го е страх. Изглежда много яко. Той е пичкато, гледа, май се прехвърли в този виртуален свят. Не му се иска да си тръгва. 200 долара. Супер, само така, братче, продължавай. Ехе, Гери, още колко много време имаш. А не, това също е неговото време. Изтича му. Ими, 250 долара ще ги навърти. Той май със собствена тениска, даже или на баба му, не знам. 200 и... What the fuck? Моля! Окей, това не го бях виждал до сега. Така както и да е, хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И пак казвам, да не забравяйте да дойдете на днешният стрим и на следващите през седмицата, защото това са последните дълги стримове. Най-вероятно за доста дълъг период от време. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!